Здравейте, казвам се Ани Шопова и съм представител на турската компания One More International. Смятам да направя няколко видеа, които се отнасят до моя личен опит с компанията и с продуктите, моя опит по отношение на бизнеса, моето мнение за това какъв е маркетинг плана на компанията. Но в това видео искам кратко да споделя какво ме доведе в компанията. В компанията ме доведе моя приятелка, казва се Валя. Обадих се да търся от нея други продукти, но се оказа, че тя вече не работи за съответната компания. И ми каза, мога да ти предложа нещо по-добро. Какво беше това по-добро нещо? Оказа се, че 2014 година на пазара в България влязла турската компания One More International. Нейният най-добър продукт е Payless Night Cool, който се оказа уникален продукт. Валя сподели, че не е боледувала, откакто ползва пластирите, не е отсъствала заради грип от работа и това го дава на по-добра имунна система, за което е помогнал пластиране. Четах, има страшно много информация в интернет, търсих резултати, слушах резултати и реших, че ще опитам. Ето това е пластирчето. Тя ми подари първия ми пластир, ми я подарък от нея. Сложих четвъртинка и резултатът беше, че наистина се почувствах с повече тонус и енергия, така както е в рекламата. И започнах да ги ползвам. Изключително много ми допада това, че в този пластир има органичен германий. Органичният германий е много ценен за нашите клетки, защото заедно с хемоглобина той помага за насищането на клетките ни с кислород, което е много ценно и много полезно. Имам много лични резултати, които ще споделя в следващото видео. Това искам да завърша с поканата към вас. Не ми вярвайте, опитайте. За да може да опитате, ние предлагаме и на бройка пластирите. Може да си вземете 1, 2, 3, колкото искате, за да проверите това, което споделям. Той се слага на мястото на болката и наистина облегчава. Има едно много приятно загряване и 98% от случаите болката изчезва. Така че бъдете здрави, не ми вярвайте, опитайте и до следващото видео.